Здравейте, приятели! Аз съм Райса, вие сте с нашия BookTube канал, четете ли двама. Преди всичко искам да се извиня за шума от пералнята, който ще чуете, но нямах намерение да снимам сега. Просто отвътре ми дойде, че искам да ви говоря за няколко книги, така че в следващите няколко видеа ще има звук от пералня, просто защото ги снимам по едно и също време. Книгата, за която ще ви говоря днес, е Серафина Черният плащ на Робърт Бити на издателство Софтпрес. Цената на изданието е 14,90. Тази книга я прочетох, може би, преди няколко седмици, 2 или 3. Изгълтах я за доста бързо време, защото е прекрасна, но ще стигнем и до там. И Серафина Черният плащ е първа книга от трилогия. Трите книги са излезли на английски. Даже тук на корицата се виждат и другите две, втората и третата книга, като от издателство Софтпрес не съм сигурна дали го казаха с точност, но би трябвало втората и третата да излязат до края на годината. Мисля, че септември месец се очаква втората, която се казва Серафина и магическия джезъл, и до декември месец би трябвало да излезе и третата, която е Серафина и изгубеното сърце. Около тази книга Софтпрес направиха една страхотна кампания. Навсякъде в фейсбукът ми имаше постери за това, че тази книга ще излиза, с абсолютно всичките рекламни части за това, че тя била 60 седмици бестселър на Нью Йорк, за това, че до сега е детска книга номер 1 за 2015 на Goodreads и че има над 1 милион тираж в САЩ и в Великобритания. Искам да сметнете колко хора са 1 милион хора, души. И да просто това е само за щатите и само за Великобритания, вече в другите страни нямам представа, но абсолютно съм много щастлива, че от Софтпрес са купили правата за тази книга и че са издали, защото историята смесва художествената измислица на автора заедно с реални места, където се случва действието. Историята в книгата се развива в баш краят на 19 век, а именно 1899 година в Северна Калифорния. Градът Ашвил или щат, не съм много запозната между другото с местоположенията в Америка, извинявам се. И всъщност действието се развива в имението Билтмор, където нашата главна героиня Серафина е на 12 години, но абсолютно никой не знае, че тя е жива и че тя съществува, защото тя е крита от баща си през целия си живот в имението. Баща й е част от техниците, от строителите на имението и той живее там с прислугата, но никой не знае, че всъщност и дъщеря му Серафина живее там. Серафина е описана много интересно. Тя обича да излиза и да се разхожда нощем, много по-активна е нощем. Тя знае абсолютно всичко за всеки, следи, наблюдава и както тя сама се нарича, тя е ГЛП или главният ловец на плъхове в имението. Серафина е тиха, тя може да се провира на много места. Всичко е добре, Серафина си живее съвсем нормално по стандартите, по които е отраснала, докато една нощ не чува борба между едно малко момиче и възрастен господин с черен плащ. И до тук само Серафина е човекът, който има някаква бегла представа какво се случва. Няма да ви казвам повече от съдържанието, освен че Серафина заедно с нейният вече приятел Брейдън, който... Брейдън, извинявайте, името му е Брейдън, и неговият доберман или ротвайлер Гидиан, просто съм запомнила Гидиан, защото кучето е прекрасно, се сприятеляват и тримата, нека включим и кучето, тръгват да търсят какво точно се случва с изчезналите деца. Книгата се води детска, но както знаете, аз започнах да чета твърде късно и не съм минавала през подобен род книги и честно казано, мен ако питане, това не е детска книга, аз че съм страхлива съм в огромни количества, обаче ей богу, Алекс даже беше казал в едно видео, че аз я чета и бях натръни, защото има едни сцени там около едни гробища. И той тръгва да си ляга, аз, ама, Слънчи, нали, къде отиваш сега? Нищо, че 1 час, дай си поседим тук, аз си чета, ще ти държа ръката. По-скоро ти ще ми държиш ръката, докато аз чета. Беше ме страх, честно казано, аз съм, да, както казах, съм много страхлива, но мен ме беше страх да чета тази книга и въпреки това безкрайно много се насладих на всяка една страница. 240 страници е изданието, реално погледнато наистина си е като размер и като обем, си е точно за деца, но по-скоро според мен 10, 12, 13 годишни, тези, които примерно не четат Стивън Кинг на 10, искат да се потопят в малко по-мрачна атмосфера и разплитане на истории. Смятам, че тази книжка много ще ви хареса.
възрастни също препоръчвам, защото на мен лично, може би това ми е една от по-любимите книжки. Не мога да кажа, че е в топ 10 примерно, но определено бих я препоръчала. Ела се покажи, моля те. И как да говоря сериозно? Определено ми влиза в топ на интересни книжки. В момента Алекс се чете. Надявам се скоро да я завърши, за да можем да направим едно общо видео за нея. Но смятам, че има нужда Серафина Черният плащ да бъде отделно разгледана, защото е наистина много-много сладка книжка. И така, приятели, това беше моето мнение за Серафина Черният плащ на Робърт Бийти, издателство Soft Press. Вие чели ли сте книгата? Какво е мнението ви като цяло за нея? Защото, както стана ясно, аз останах много очарована от нея. Искрено се надявам на вас също да ви е харесало, ако сте я прочели. Имате ли някакви забележки? Има ли някой от вас, който е чел другите две, но без спойлери? Моля ви, наистина без спойлери. И като цяло, какво очаквате от другите две книжки? Много ще се радвам, ако споделите мнението си, за да видим доколко се припокриват впечатленията ни от изданието. И така, приятели, благодаря ви много, че бяхте с мен и с нашия BookTube канал Четат ли двама. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао!